Понякога най-ценните имоти не са тези с лъскав ремонт, а тези с добра локация, светлина, функционално разпределение и потенциал. Намирам се под Мол Галерия, един от предпочитаните райони за живеене в Стара Загора. Саниран панелен блок, добре поддържан вход, свободно паркиране около блока. На минути от парк Бедечка и езерото Загорка, в близост до училище, детска градина, аптеки, заведения, магазини и всичко необходимо за нормален и спокоен градски живот. А центърът е на 10-15 минути пеш. Често хората преустройват подобни апартаменти в малки тристайни. По-малката тераса към кухнята може да се усвои и да стане втора спалня, а холът да се превърне в дневна с кухненски бокс. Жилището не е модернизирано, но е поддържано и напълно използваемо. Всъщност, фактът, че е използвано под наем от младо семейство в последните 11 години, доказва точно това, че човек може спокойно да се нанесе да живее в него и постепенно да се обновява по свой вкус. Ако търсите слънчев апартамент с потенциал в спокоен и уреден район на Стара Загора, този имот определено заслужава внимание. За повече информация и оглед, свържете се с мен.